В момента се намираме в Лапапая. Лапапуя. Нещо за сла. И... Не помня дали беше Лая Панапа. Панапа. Но трябва да проверим името преди да объркаме всички къде сме. И това е идеята. Хора, искаме да ви объркаме. И сме в дивата част. И намираме някакви нови местенца. Тук има ли не дива част? Добре да имам, да кажем, малко по-градска част. С пътчета, магистрали... Не, то не е магистрала това. Пътчета, да кажем. Олеле. Хапят ме разни неща. Отиваме към пещера с легенда. Това беше пещерата с легендата. Това ли? Мисля, че да. Да ви имам пещерата, където постоянно нещо ви хапи. Хапе. Ще откача. Виж, че това е джунглата. Пещерата, където се е крила тази мама. Добре, защо като вляза на това място постоянно започва да ме сърби тялото? Добре, нека се насладим на гледката. Никой не ме вижда какво правя в момента. Дръгни си телесната част. Всички от тях. Виж, има лъч светлина там. Това е вълшебно. Светлана е като... Ау! Светлана на сърбяна. Цялото съм червена. Спокойно, релакс. Ау! Адаптирай се, Светлана. Много е хубаво тук. Има падащи камъни. Добре, спирам. Ау! Тяло, моля ти се. Спри да ме заребиш. Добре, да кожата ми е доста чувствителна. Ама аз съм и нахапана. Това не е само раздразнение. Спирам клипа, не мога да се мъча повече. Не мога да се мъча повече. Това беше от мен. Край. Отивам да се напръскам. Чезар си намери компанията. Въпросът е, че нямам никаква идея какво се опитва да направят. Атенцето му показва някакви трикове, Лъчезар се опитва да ги повтори. Лъчезар се отказа нещо. Black Sand Beach. С много камънаци. Как ти бе? Добре. Ловеца. Как е Тихия океан? Много е тих. Тих ли? Мен една вълна ми разказа играта. Още имаш пясък. Устието под него. Да, понеже нямам банки.
Здравейте! Сега сме на червения плаж. Плажа на червения пясък. Няма нужда да ми го изръсваш върху крака. Започнем от начало. Българ ви мята в момента. Намираме се близо до грачето Хана, всъщност в грачето Хана. Тук сме на плажа. Red Sand Beach. Да, Red Sand Beach. И... Само ще ви го покажем него. Да, доста е приятно. Има интересни хора. Естествено, ние пак привличаме хубави, интересни хора около себе си. Но като цяло никой нищо не ни прави, ние нищо не им правим. Просто си взаимодействаме по някакъв интересен, странен начин. Още с идването ни предложиха трева, гъби. Нещо познато за нас, което ни се случва доста често тук в Америка. В България няма спомен да ни се е случвало. Възможно е някой да ни е предлагал пак, но принципно тук в Америка явно изглеждаме по някакъв интересен начин, който привлича точно такива хора. Не, че се оплакваме, да. Но тъпото е, че ги разочароваме тия хора, като им кажем и не, благодаря, не ни вълнуват такива неща. Прекарахме нощта си пак в нашата временна кола. Спряхме до Коки Бич, близо до плажа на име Коки, и намерихме си едно местенце да не е твърде така, да не е много близо до пътя, и си заспахме сладко-сладко. Валя ни дъжда, беше много приятно. Напоследък, може би 2 вечери подред има дъжд вечерно време. И е приятно, смисъл, особено като имаш къде да нощуваш. Супер! И така, и докато си спахме, и аз така видях един фенер как ми светеше по едно време в лицето, видях, че мъчесари той се събужда. И какво да видиш, чичко полицай? Аз се събудих, като изтропаха по стеклото с фенера. Аз с фенера се събудих. Да, събуждаме се, отварям вратата. Здравейте, тук сте спрели на публична зона, публичен плаж, нали? Само да кажа, бяхме погащи и поподни. Понеже жега вътре в колата, нали, е още повече жега, когато само едно стекло е отворено и то с бял тънък шал, който да спира комарите. Човека беше учтив, поиска ми лична карта или някакъв друг документ за самоличност, при който просто ни обясни как това не става нито за къмпингуване, нито за спане в кола. И разбрахме се, че може да остане през нощта. Той ми го каза, беше много приятен, разбран човек. Като предната ни среща с полицаи в общи линии. И оставя ни намира и тръгнаха с неговия колега към следващата кола, която беше спряла от другата страна на едно дърво. Да. И така, нощта си продължи в сън, сладък, валяни 2-3 пъти, обилно, за кратко, за по-дълго. И се събудихме сутринта към 8-9 и потеглихме. Потеглихме да търсим храна. Преди това пари, тъй като малко бяхме втасани с парите и ни липсваха така в кеш и си чакахме последната заплата от работата. И намерихме банкомат, но всъщност нямаше интернет, съответно не можехме да изтеглим парите, обаче, т.е. ние бяхме в един хранителен магазин, да кажем най-големия в Хана, и там успяхме да изтеглим $40 от касата при покупка на нещо. Ние си купихме 5 картички с снимки от Хавай, така че не знам при кого ще отидат, но ще отидат при някого. Теглим лотария всеки ден. Да. Може да се абонирате надолу. Не, без такива. Много са дразнещи. Така де. Не, цаката е. Харесваш, споделяш. Какво беше другото? Абонираш се и тогава получаваш нещо. Нищо, че този клип ще, може би, зимата ще бъде публикуван. Да. Но може да останат някакви картички с снимки от Хавай. И така.
И беше много готино, успяхме да си стегнем $40 и след което отидохме към познати места, изядохме по 2 сладоледа от... Как се казваше, причам? Глен. Глен, да. И така, и си поговорихме с мацката, която ни продаде сладоледа. Друго интересно... Купихме си плодове, банани... ядохме кокос, пихме кокосова вода и ядохме тази месецата част на кокоса. Беше много готино, някакво такова супер различно и насищащо. И като хора, които не са се хранили с такава храна основно, ни беше много такова особено. На мен лично тялото ми усети, че е различна храната и се почувства леко зашеметено тялото ми. Да. И после свикнах, адаптирах се. Вчера не можахме да го намерим този плащ, но днеска с малко указания с опътване го намерихме. Малко е стръмна пътечката, но е много красиво. Една жена ще падне по пътя. Всъщност чекрите й бяха много хлъзгави и тя буквално тръгна да се свлича. Аз я спасих, само да кажа. Просто я подмина, не си спасила. Не е вярно! Казах я дали има нужда от помощ и след което и помогнах, хванах я. Тя казва да я оставя там. Тръгваме си от червения плаж, който е тази пътека. Стана е нашия фотограф. Пътеката наистина е доста стръмна и е абсолютно по ръба на скалите. Само за идеята на височината. Червения пясък в синьо зеленото море. Намираме се в една бамбукова горичка. Все още на остров Мауи. С нас щикат и няколко комарчета. Светлана мрънка, бамбука трака, секлати. Светлана има някакви странни тикове, се шляпа по крака. Не знаем защо. Тези растения са толкова пълни с енергия.
Комарчетата в Мауи наистина са комарчета, ама хапят като комарища. Жилят стабилно. Мириса леко ми напомня на старо дърво от бура за вино. По много интересен начин. Ама само напомня, не е същия. като във влажна изба. И тук всичко е влажно. Дори да пече силно слънце, пак е влажно. Което е хубаво. До един момент. Светлана за Хюстън, нещо да кажа. Спречи против комари, добре било. Това е 2 броя, не един. Или един огромен. Се пръскайте постоянно. Или се научете да носите дълги дрехи в джунглата, което не знам как се научава, честно казвам. И спрях хода до тук. Добро утро на всички равнобудници и Светлана се опитва да се махне от кадъра. Не си получава. Тази сутрин стига да е. Само ще ме оставиш да говоря. Не, че имам сценична треска. Ох, имаш ти. Тази сутрин се намираме на най-високата точка на Мауи в националния парк Хелиакъла и сме или по-скоро близо до кратера, който е създал острова. Това е една много висока планина. Намираме се на около 10 000 фута, който в метри близо 3000 метра над морска височина. Духа си ветрец, не е много силен за сега, но с нощи... Камерата още не е фръкнала. Да, но вчера пристигнахме в влага, в мъгла и вятър, което беше много гадно, много студено. Днеска вече се постъпва, слънчето изгря. Има хиляди автобуси с задни хора, които ми наручиха спокойствието. Те не знаят какво е да нощуваш тук. Идват, правят се 2 снимки и се качват в автобуса и си отиват. Много е гадно. Хора, опитайте да нощувате тук. Ние просто дойдохме, прекарахме нощта с повечето време с включена кола и нагревател, за да може да спим, да ни е топло. И някои от нас са с чорапи, други сме без. Това са единствените топли дрехи.
Това са най-топлите дрехи в Хавай. Да, в Хавай не е толкова горещо, хора, както си мислим. Ако ще ходите на високо, специално вземете си дрехи. Ако сте на ниското, по-скоро не. Освен ако не спите на плажа, там ще ви трябва дрехи. Но иначе всичко е точно скъси. И днеска е неделя, сутрин. Би трябва да е Втори октомври, вече 2016 година. Предполагам ще хапнем. Ще опитаме да се вредим в туалетните тук, които са пренаселени в момента. И ще потегнем към Big Beach и Little Beach. Където тази нощ ще бъде така наречения Drum Circle с много хора. Голи. Вероятно голи хора. Не. Затова ще се зави отново. Не, аз не за това се радвам. Аз се радвам, че ще има доста творчески хора. Така, които са голи между другото. Аз ще им кажа да се облекат, защото ще прави клипче. Ще им кажа, че ги пусна в интернет и те ще се облекат. Да, така, тук има още нещо, ще добавим по-нататък и сега е по-добре да се размърдаме.
Bye!